Никога не бива да подценяваме ситуацията при нашите съседи. Затова следващата ни тема на разговора тук от студиото на Европа сутрин е Македония. Политическата ситуация там, какво в действителност се случва при съседите ни. Ще говорим с моите събеседници, които вече са тук в студиото. Това е Иван Николов, директор на списание България Македония, и Мирослав Резински, член на ръководството на Българския културен клуб в Скопие, също и главен редактор на сайта Татковина. Здравейте и добро утро. Здравейте. Добре дошли. Нека да започнем от там. Последната информация от Македония. Георги Иванов отказа да връчи мандат за съставяне на правителство с аргумента за външна намеса и конкретно визира Албания. Съвсем директно си го каза президента на Македония. Правилно ли постъпи в случая? Според мен не беше правилно, защото по този начин той наруши грубо конституцията. Няма причина, според конституцията, президента да отказва да връчи мандат на партия или партии, които са събрали парламентарно мнозинство. Дори във времето се оказа, че президент Иванов не беше крайно принципен при даването на мандата. За двата претендента за премиерския пост, Груевски и Зоран Заев. Примерно на Груевски, въпреки това, че предварително не беше събрал парламентарно мнозинство, президент Иванов не му изисква нотариално заверени подписи от всички депутати, че има парламентарно мнозинство. Отделно измества се самата тема и не се прави разлика между албанска платформа и правителствена програма. Защото едно е албанска платформа, а съвсем друго нещо е правителствена програма, която ще бъде представена, според мен, логично пред парламента, и тогава може да се коментира дали някои решения от самата правителствена програма са конституционни или са против конституцията, дали са законови или не са законови. Тоест, ако ви разбирам правилно, Зоран Заев няма никакво намерение да променя символи на Македония, да въвежда като втори език албански. Значи, в България, значи, тази тема около албанската заплаха, аз не казвам, че тази платформа няма някои решения, които може би не са как, в дадения момент политически най-съответни. Но и практично няма как да стане. Защото за да се промени химната, знамето, то трябва да си двотретинско мнозинство. А Зоран Заев с поддръжниците му трите албански партии, или партиите на македонските албанци, има парламентарно мнозинство от 67 депутата. Значи, за да бъдат променени всички тия неща, значи знаме, химна и така нататък, трябва двотретинско мнозинство от минимум 81 депутат, което означава, че трябва да се включат и депутатите от ВМРО-ДПМНЕ, за да стане такова нещо. Значи, тоест, практично президентът си намери повод да откаже да връчи мандат. Разбира се, темата, която ние сега коментираме за албанската заплаха, е тема, която най-вече отговаря на Груевски. Понеже всички тие теми, за които сега ние коментираме, самият Груевски в преговорите с ДС ги е приел. Това го коментират лидерите на партиите на македонските албанци. Нещо, за което той самият не е бил съгласен, е само продължаването на работата на специалната прокуратура. Тук лежи, как се казва, главният проблем за Груевски. И сега, нито един момент, докато се преговаряше с лидерите на македонските албанци, нито медиите, нито имаше никакъв проблем в тия преговори. Даже медии, близки до Груевски, казаха, че Груевски бил съгласен с всичко от албанската платформа и нямаше никакъв проблем. В момента, когато вече и самите албански партии казаха, че разговорите с Груевски не успяха, защото Груевски е бил против продължаването на работа на специалната прокуратура. Така че цялото това шоу е Груевски да се изкара за някакъв си патриот, който да спасява, нали, Македония от албанската заплаха и да получава някакви симпатии в това отношение. Дивиденти политически в случая. Да. Разбрах ви, господин. Това е чисто от вътрешен аспект и конституционно. Значи, Груевски, самият президент Иванов не е в положение да оценява или да дава условия при даването или не даването на мандат. Това е церемониална, как да кажа, роля има. Той по всякакъв начин трябва да даде. Да. Нека да чуем и господин Николов от вашата позиция. Играят ли заедно президента и Груевски? Понеже стана дума за албанския фактор,
Ако си припомня, ако се върнем назад, още от самото отделение на Македония от Югославия, този проблем стои. Албанците не подкрепиха конституцията на Македония, която беше приета на 16 или 17 ноември 1991 година и те даже на 12 януари се направиха следващата година, 93-та, се направиха самостоятелен референдум за отделение в отделна република Илирида. Така че проблема за албанския фактор в Македония, той си стои. Той даже е повече демографски. Според мен опасността е повече демографска, отколкото чисто политическа, но това не трябва да се изключва и аспирациите на Албания, защото те от Берлинския конгрес до ден днешен те си преследват една цел, че трябва всички албанци да се съберат в една държава. Това не трябва да се подава. Още 1998 година, например, тяхният председател на академията, на Албанската академия на Албанската академия на науките, академик Ули Попа, излезе с една специална платформа за решаване на албанския проблем на Балканите. Тогава даже едно писмо му писа председател, тогавашният председател на Македонската академия на науките и изкуството Георги Ефремов, в който каза, че трябва да седнат и да се разбират по един цивилизован начин. Но 2001 година, когато беше конфликта в Македония, по същия начин с Охридския договор беше променена и конституцията, и знамето, и така нататък. Така, знамето не беше тогава променено. Знамето преди това беше променено, но на 6 ноември, на 6 септември 2001 година бяха гласувани всички промени, които според Охридския договор трябваше да бъдат изпълнени. Сега, защо се появява този въпрос? Защото така или иначе ние не трябва да бягаме от фактите. Три пъти всичките албански формации бяха на среща в Албания, в Тирана и под председателството на председателя Еди Рама. Те изработиха тази платформа, която не се отличава абсолютно с нищо до сегашните тяхни искания. Но те така или иначе ескалират и това нещо трябва да се има предвид. Сега обаче, кой има полза от това и в какви обстоятелства се появява точно този конфликт? Аз смятам, че тук трябва вече наистина да направим една по-далечна такава ретроспекция на събитията. След Брексита Европейския съюз има друга физиономия. Той е заед повече с решаване на собствените проблеми и се оттегля от, до известна степен от Балканите. Сега, има две изказвания. Може би Англия почва да се така амбиции проявява да възстанови своето място като голям геополитически играч в света. Откъде прави това заключение? Един английски журналист, който е бил не само журналист, той е анализатор, той е бил и посланник и дипломат и в Скопие, и в Босна и Херцеговина. Казва се Тимати Лес. Той на 8 януари тази година в един хърватски вестник, неделни ютърни, публикува едно дълго интервю, негово интервю. Мисля, че авторът е някакъв албанец. Но той там казва, че даже заглавието на интервюто е, че Балканите могат да съществуват само при чисто етнически държави, което е концепция, парадигма, корено противоположна на всичко онова, което е залегнало в основата на всички демократични принципи и на Европейския съюз. Нали? И той казва, че на Балканите трябва да има Велика Сърбия, Велика Албания и Велика Хърватия. Накрая на интервюто си той дава следните предположения как биха се развили нещата на Балканите. Че ако Европейския съюз има, не говори той като цяло на Европейския съюз, ако Германия, Франция, Англия и Русия и Съединените щати се оттеглят от Балканите, значи един вариант е те да не се оттеглят, а да контролират нещата на Балканите. Втория вариант е Европейския съюз и Съединените щати да възложат на Русия и Турция да се грижат за Балканите. И третия вариант според него, пак казвам, това е според Тимати Лес. И третия вариант е Балканите да бъдат оставени сами на себе си. В момента имам чувство, че самите играчи политически във всяка една отделна държава на Балканите смятат, че са оставени, ако не са оставени съвсем на себе си, смятат, че давлението, което идва отвън,
е по-слабо и те могат вече да решат някои проблеми, които така или иначе са били в латентен стадий до сега. И от тук възниква дали пък, дали цялата тази ситуация не може да бъде използвана от сръбско-гръцкия тандем на Балканите, които пък са много заинтересовани да не би да стане някакво сближаване между Македония и България. И от тук смятам, че трябва да разсъждаваме върху тези две посоки. Добре, на мен, признавам си, започна да ми става леко сложно в всичките тези разсъждения. И ако трябва все пак да се върнем по-конкретно към ситуацията в Македония, продиктувана от тези политически процеси, които очевидно имат много далечни дълбоки корени и на запад включително, и на север очевидно. В крайна сметка, какво сега вади хората на улицата и какво обикновените хора там искат и при тази ситуация, в която описвате, могат ли да го постигнат де-факто, защото аз оставам с впечатление, че май няма да могат. Не вижте какво, Македония... Нека господин... Много трудно да се каже. Значи, не може да се избегне факта, че тези хора на улицата излезнаха на извикване на Никола Груевски, който на едно предаване беше казал гражданите на Република Македония да не смятат, че ще могат да защитат Македония, стоейки така пред телевизора вкъщи. И то се почна. Всички тези организации, които сега ги виждаме като организатори на тези протести, са близки до скоро управляващата ВМРО ДПМН. Но интересното е, че в течение на времето точно тази партия ВМРО ДПМН беше предложила на Зоран Заев да направят коалиция при условие Заев да избегне тази платформа. Точно според мен, точно това искане е федерализацията на Македония. Значи, нека да не забравиме, че на тези избори голям процент на македонски албанци гласуваха за СДСМ. Това единство, което трябва по някакъв начин да се спазва в Македония, не може да стане без македонските албанци. Точно за това и беше отговора от Еди Рама, че няма Македония без албанци. Щото да, разбира се, че македонците могат да се изкоалицират по някакъв начин да изключат албанците, но албанците при това условие може да си търсят някакви други решения. Да, според мене, в много неща съм съгласен с господин Николов, но развива се според мене едно албанско-сръбско сценарио. Значи, колкото и да звучи така парадоксално и невероятно, на някакво ниво аз чувствам, че има някаква коалиция, чувствайки, че на Балканите единствени така регионални фактори, които тежат на тлото, са Албания и Сърбия. И те не могат да се изключат или да не се коментират в рамките на последните провокации, които се случваха и в Северно Косово с сръбския влак. То може би, което се случва сега в Македония, е по някакъв начин отговор. И много често се коментират сценарията, в които трябва да се направи някаква компензация за Северно Косово за сърбите и Западна Македония за Косово. Малко по-конкретно да изясним какъв е мотивът на една такава коалиция, албанско-сръбска? Еми, то е албанско-сръбска, говорим, е коалиция на Балканите. Така. Може би, сега ние говорим, то е целта, Северно Косово припада на Сърбия, Западна Македония на Косово. Македонските албанци се обединяват с Косово. А другата част на Македония, коридор север-юг между Сърбия и Гърция. Тоест разделяне на страната. Да. То са крайните националистически, как да кажа, изисквания, които те са факторите, които смятат, че могат да решат Балканите. Защото те наистина тежат на почвата. Албанците, сърбите Северно Косово, сърбите са също така и в Босна и Херцеговина. Те са главната заплаха за мира или фактора, който може да го осъществи този мир. Сега, аз смятам, че тандема, гръцко-сръбския тандем в момента е събуден, защото в края на януари Алексис Ципрас беше на посещение в Белград. Преди това обаче, декември месец някъде, външния министър на Сърбия Ивица Дачич направи едно изявление, в което той твърдеше, че Сърбия сбъркала, че е признала Македония с нейното конституционно име, а в цял свят използват името бивша Югославска република Македония. И по този начин, той казва, по този начин ние
обидихме нашите партньори гърците. От тогава започва една така по-интензивна на кореспонденция между Сърбия и Гърция, и когато в края на януари Алексис Ципрас беше там, те приеха едно решение да създадат виш съвет между двете държави, който да съседава сега пролета някъде в Солун, т.е. между двете правителства. Сега, аз смятам, че няма сръбско-албански тандем, но се използва албанския въпрос и от Сърбия, и от Гърция. Да, не като договора, просто Сърбия. Защото, понеже времето ни напредва така, много, се извинявам, че ви прекъсвам, ние ще имаме поводи, очевидно, заради събитията в Македония, пак ще ви каним, за да коментираме. Това е една много дълга и доста сложна тема. Сложна е темата, наистина. Но искам и се в едно изречение, ще има ли някакъв изход положителен за Балканите, защото очевидно това е камъка на раздорите към момента на целите Балкани. Момента да се успокоят нещата в Македония. Аз съм съгласен с всички тези изисквания от Европейския съюз и НАТО, че президентът Иванов трябва да си преразмисли решението и да даде мандата на Зоран Заев. И по този начин вече крайно време Македония да си има правителство и да може вече да функционира като нормална държава. А после вече, в зависимост от политиката, която се предложи, да има по-нататъчни действия. Да, самите институции вече да започнат да си функционират. Това ще успокои ли ситуацията в Македония? И то без външната намеса малко ще е трудно, защото виждаме, че Груевски продължава с... Има призиви за намес от Европейския съюз. Удачна ли е да, към момента? Удачно, да, трябва. Последно изречение, господин Николов. Последното изречение е, че според мен има един демократичен принцип, който е възприет в Запада. Повече от два мандата човек се износва. Груевски е 10 години. Така че дори да е гениален, пък той има и доста грехове. Не че Заев е по-качествен и с по-малко грехове, но в момента просто чисто психологична гледна точка визните накланят към Заев. По-малкото зло е към Заев. Към да. А как се разви, той е отделен въпрос. Благодаря ви. Благодаря ви. Може. Здравейте отново. Европа на две или повече скорости. Каква е ситуацията след бялата книга на Юнкер? Какво става в Европейския съюз? Какво предстои да се случва след Брекзит? Основни теми. Едва ли ще успеем да изчерпаме всичко. В крайна сметка обаче от някъде трябва да започнем и в това издание на Европа сутрин. Първо, преди да продължим тук разговора в студиото, към нашия кореспондент в Париж, Катя Кънчев-Валене. Тя ни очаква на скайпа. Добро утро, Катя. Добро утро на всички. Новините очакваме от теб от срещата в Вересай, до някъде знакова, а пък дали наистина е така, доста като че ли се заложи на тази среща, имаше ли такива основания? Значи тази среща, доколкото знаем, е организирана от Италия, Франция, Испания и Германия, за да може да се подготви следващата среща, която ще бъде в Брюксел на 9 и 10 март и честването на договора, на римския договор в края на март също така. Идеята е да се даде нов импулс на Европа с тази среща и не за да се организира ново бъдеще на Европа. Самата среща нямаше за цел да определи нещо конкретно, а да потвърди това, което беше, както вие казахте, лансирането на тази бяла книга от Юнкер и да се потвърди желанието на тези четири страни да се работи в различни посоки с различни сценарии, за да могат страните от Европейския съюз да напредват с всеки със своя ритъм, всяка със своя ритъм, така че това е идеята за тази стратегия на много скорости. Каква заявка дадоха след тази среща страните? Те просто потвърдиха това желание, говориха с един глас, т.е. имаше четири различни изявления, но които бяха координирани, за да могат да потвърдят тази стратегия на ядра с различни концентрирани кръгове, или както така да се каже, страните да напредват една по една или заедно по различни теми, но не всички заедно на 27, не всички с един ритъм, просто тази идея беше затвърдена. Да разбирам ли, че това е по-скоро дипломатическо опипване? Да, според мен, трябва да дам моето мнение, това е дипломатическо опипване и идеята е да се затвърди, че всъщност
четирите големи страни на Европа, които днес представляват, имат голяма тежест в икономическата и социалната област, да потвърди, че говорят заедно с една стратегия и че в бъдеще, сигурно и в Брюксел и в, може би в Рим, ще се потвърди тази насока на развитието на Европейския съюз. Но беше необходимо, тук се счита, че трябвало да се направи тази среща, защото след различните кризи, които Европа, Европейския съюз преживя и все още и съществуват, излизането на Великобритания от Европейския съюз, кризата с мигрантите, без да се смята също и покачването на антиевропейските партии в различните европейски страни. Просто има нужда Европа да говори с един глас. Благодарим ти. Катя Кънчев-Валене от Париж в Skype връзка. Благодарим, Катя. И сега към събеседниците тук в студиото. Представям ви ги накратко. Добре познати са ви, няма нужда от много представяне. Владимир Кисьов от Европейски институт и главен преговарящ за присъединяването към Европейския съюз. И Любомир Дацов, финансист и част от управлението ни в предходни периоди. Добро утро, господа. Добро утро. Чухте накратко анонса, с който започнахме и с нашия кореспондент в Париж. Вие как бихте определили тази среща и наистина можем ли по-скоро за дипломация да говорим в случая само? Тя беше правилно дефинирана като подготвителна среща за двете срещи, 9 и 10 март и 26 март. Аз специално нищо не очаквах от тая среща сега в Париж и такъв е резултат. Няма да чуем много неща и през този месец, нито 9 и 10 март, нито и 26. Явно е, че трябва да има дискусия за бъдещето на Европа. Явно е, че не е това рецептата и тя не може да по този начин да се реализира. Нито един от вариантите, който се предлага. Явно е, че има различни скорости и в момента. Но има и други големи държави и народи в Европа, които са членки на Европейския съюз. Вземе една Полша. Така и за това възниква въпроса, защо точно в този формат да знаем какво е положението и в Италия, и в Испания, поне чисто така, финансово, икономически. Там... Така че това няма да са определящите и ако се опитат те да бъдат определящи, това ще е в противоречие с много от приоритетите, които се говори за обща отбрана, за сигурност, как обща отбрана и за сигурност. Примерно без участието и волята на България, ако иска да бъде нормален член на Европейския съюз, след като е на границата, след като е в охраната на общите граници, просто несъвместими неща като теории. Тоест, е да разбирам ли, че правите един намек за опит за надмощие в евентуални процеси в Европейския съюз на тези страни? По принцип, някои от тях го имат икономическото и политическото надмощие и като традиция. Сега няма какво да си затваряме очите. Те са определяли политики. И това въпрос е ти какво допринасяш и какво правиш ти. Но във вътрешен план и в контекста на изборите, за които ние се готвиме, трябва да си зададем въпроса ние какво правим. Ние даваме ли си оценка ние на каква скорост се движиме? На първа, на втора, на трета, на пета, вече има 6-7 скорости. Или сме на буксир? Аз мисля, че ние сме на буксир, което е зле за България, зле за нашия народ, че няма воля в политиците да правят тези неща, които са необходими за развитието на България. Господин Дацов, нека и към вас няколко дупта. Аз си мисля, че големият проблем е какви хора се избират в политиката в последните години. То проблема не е само на българите, проблема е на всички останали. Защото ако се опрем на това, което беше произведено като така наречената бяла книга за бъдещето на Европа, аз също съм безкрайно разочарован от идейната безпомощност, която е вътре. Тоест очаквахте по-конкретни неща, повече концепция? Очаквах или... много повече визия и много повече концепция какво да бъде. Първо, смешно е да се слагат 5 варианта на масата, защото те просто не са 5. Според мен не са повече от 2 или максимум 3. То са някакви неща. Ами или задържаме това състояние и отиваме към разпад,
или повече Европа, включително с по-голяма политическа интеграция и вървим нещо от типа на федерализацията. Ама те двете са много плашещи, като че ли? Ами не, значи първото ще се случи, ако не се вземат никакви мерки. Тоест, ако се запази сегашната ситуация, сегашния паритет, сегашното развитие на ситуацията, според мен, то може би не сега, но в рамките на следващите 20-20 няколко години, ще се случи. Поне според мен това е видимо. Другото нещо е една много проста такава система за запазването на, да кажем по-скоро, икономически основи на сътрудничеството в Европа, но без политическа интеграция. Но това не е много умно от гледна точка на бъдещето, защото един от лидерите в Европа и бивш премиер на Белгия Ги Верхофщад, той казва, че в момента света е на империите и на градовете държави. Ако погледнете, Щатите и Русия са империи. Китай също е вид империя. Европа в момента е разкъсана, не е империя, защото тя уж съюз, може да изглежда като такава, не разбирате империя, нали, буквално като дума, а като начин на организация, като поведение. Градовете държави, нали, в Европа има един град държава, Лондон, всичките останали, това са местата, които са икономическите двигатели, локомотиви на света, се намират в другите части на континента. Тоест, Европа или ще избере да върви към някаква такава форма, значи на градове държави няма как да се случи според мен нещата, или може би концепцията за национални, преобладаващи национални приоритети в тази общност е именно концепцията на градове държави. Но в крайна кащата според мен именно създаването, хайде да не плашим хората с думата империя, но към по-голяма политическа интеграция, по-ясни правила и делегиране на отговорности едновременно с това, ще помогне много повече. Но това никъде не се казва или толкова, така е загатнато в този документ, че аз не съм точно като господин Кисьов, нали, гледам нещата малко повече от икономическата част, не съм, той е по-скоро човек, който разбира от политическата страна на нещата в тези послания. Да не забравяме, че 10 години съм бил в Министерство на промишлеността и с економика съм се занимавал да, преди това. Да, но все пак имате ясен... този диплом, имате опита, който е в дипломацията, който аз нямам. Всичко е економика в този живот и да, без економика не става. Интересите. А нещата, които се предлагат във вариантите, не водят до по-добра економика на Европа, не водят до конкуренция в света, а водят точно от това, което казва господин Дацов. Добре, това не се ли мисли? Първият вариант е разпад. Втори и трети вариант предлагаш свободно движение на стоки, а само един пазар, европейски пазар, че това е зона за свободна търговия. За какво ти е такъв общ пазар, ако той не се подчинява на общи правила в икономиката, ако не се подчинява на общи политики, ако няма повече Европа, как е възможно въобще да си го мисли някой политик, че можеш да просъществуваш в този свят на империите. И ти, ако е нямаш империята Европа, какво се случва? В преносния смисъл. Третия вариант, който някакси май се пробутва да бъде като основен, предпочитан от големите държави. В момента един от големите проблеми всъщност на нещата е, че няма добра интеграция и координация на процесите в Европа. А третия вариант, ако си го представим, е на тъй наречените леери, пластове, в което всяка правят се групи по интереси, образно казано, и тези присъединяват се определен брой страни. Ако не искаш, сега в момента ти може, например, ако не поддържаш общата отбрана, може да спънеш процеса като страна членка. Но в този вариант групата страни се движи напред, нали, в областта на обща добра, например. Да. Групи по интереси. Да. Което малко, само, че как си го представяте тези леери, как се прави координацията и всъщност нали, всичките тези леери в крайна краищата ще доведат до различните посоки на развитие на всичките страни в различни области. Това може да е всичко, но не е общност. Борба с отбрана и сигурност, борба с миграцията, а България да не е в еврозоната. За еврозоната отделно. Това е свързано с икономическото развитие на страната. Но аз бих се върнал, това е абсурд и невъзможно, защото сме външна граница. Значи, по-скоро тук Европа трябва да вземе политическото, кой е на шенгенската граница, външната, че не може да бъдем втора категория държави, след като охраняваме външната граница.
граница на страната, че не може въобще, че е абсурд да се случи такова нещо. Да говориш, това ти е приоритет. Създаваш европейска структура в момента за сигурност и отбрана, която да допълва НАТО в борбата с миграцията. В тази посока се мисли, наистина, да? Да, е, мисли се в тази, ама как мислиш без участието на държавите, които охраняват Европа. Така че това са... Но нека да си помислиме какво правим ние вътре. Ние не можем да сме на буксир, както го каза, и да продължаваме. На буксир не можем да бъдем ние. Ние трябва нещо да правиме. Не може да оставяме в България да се чуват гласове, България да излиза от НАТО и България да излиза от Европейския съюз. Ние трябва да бъдем активни в преустройствата, които са необходими в Европейския съюз, и активни в защита и сигурността на държавата. Ние затова трябва да мислиме. Как? Иначе какво правиме? И как да го мислиме, като виждате каква сложна политическа ситуация, остров, пък още повече на 17-26-ти? Остров Куба в средата на Европа ли искаме? След 26-ти нищо няма да се случи. Да, нищо няма значи, да се случи. Целта е някъде към 2019 година, по време на следващите парламентарни избори за Европейски парламент, да има някаква яснота на концепцията и фактически следващия парламент, който бъде избран, той да постави основите на този нов ред в Европейския съюз. Трябва да има нови договори. Сега никой не може да си помисли. Как очаква говорим, се... един от стълбовете е солидарността. Да. Как значи, ти нарушаваш основни неща. Очаква основни се през неща. Следващите две години Европейската комисия да публикува няколко по-задълбочени изследвания, всъщност Европейската комисия, след консултации с страните членки, как си представя това бъдеще в основните области, или икономика и финанси, или монетарната общност, общата отбрана, общата сигурност. Не знам защо много силно се поставя въпроса за по-голяма социална интеграция и уеднаквяване на социалните стандарти. Това е едно част от измеренията. Значи всичките тези четири основни стълба, нали, ще бъдат допълнително разработени, предоставени за дискусия на публиката, в зависимост от това след срещата в Рим, по случай 60 годишнината от тъй наречения Римски форум. На къде ще завиеме? Кой път ще бъде избран? Много е широка темата, така е, но ми се иска... Какви послания се пращат към тези страни, които се надяваха и имаха намерение да бъдат част от Европейския съюз, които са гаранта за повече нестабилност в Европа, ако не се обръща внимание. Говоря за нашия регион, където ние също трябва да имаме политика с Сърбия, с неясните държави Босна и Херцеговина, което никой не може да каже какво е протекторат. Хайде по няколко изречения за еврозоната, моля ви. Сега ли е момента да наистина да се мисли в тази посока? Винаги е момента. И първо ние говорим за ЕРМ2, а не говорим за самата еврозона. Еврозоната е нещо, след като направим необходимите структурни реформи, бъдат извършени определени промени и действително, освен количествено, имаме и качествени критерии за влизането в еврозоната. Но може би, понеже има една такава, оставам с усещането, че се появи се на време тази дискусия, защото чисто предизборно в момента. Почти всички партии оценяваха, да кажем, не много ласково българския народ, защото когато изкараш на пазара, в момента това си един вид пазар, който те продават стоката си на хората, за да гласуват за тях, оценката навсякъде, която няма нито една програма, която да не е популистски базирана. Интересно, че дори разумни десни партии също се полакомиха по някакъв начин да воюват за гласове, които обикновено не са техни на популистски настроените хора. Но това е оценка за състоянието в страната, защото политическите партии са... Политиците са интелигентни и умни хора. Аз обичам да се обикновено се опитват да кажат, че политиците не са най-доброто представителство. Не, имам точно предвид за България спрямо останалата част от населението, защото... би трябвало да бъдат. И според мен е така. Но оценката за ситуацията е еднозначна. Всички предлагат популизъм, което означава, че това е печелището в момента. Появата на дискусията за ЕРМ2 трябваше да обърне тази ситуация и аз се радвам, че медиите все по-често и по-често задават по време на тези политически дискусии въпроса за ЕРМ2. Защото той, вижте, той е върха на пирамидата. За да влезем в ЕРМ2, да ни допуснат първо, това е, как да кажа,
въпрос дали си взимаш банята сутрин и вечер. Извинявайте, че ти прекъсна. Да. Той каза, че по-дипломатично говоря. Да. Не може да оставиме бандитите да управляват в България. Ако искат политиците да има насоченост и гаранция за сигурност за бъдещето развитие, трябва да говорим за еврозоната с съответната подготовка и по никакъв начин да не се пуска дискусията преди това за махане на валутния борд, защото е фатално при тези интелигентни политици, за които спомена господин преди това. Да, много ви благодаря. Със сигурност ще имаме поводи пак да се срещаме. Доста интересни процеси ни очакват в цяла Европа. Благодаря ви, че бяхте гости на Европа сутрин. Вие останете с програмата ни. Нашата среща продължава утре в 6:30 отново до 9. Сега, след малко, новините. Хубав ден!